елита, която бе плита. Страх и омраза между хората, разделяй и владей е фразата, която тегови е кредо на тайни общества. Конфликт, тероризъм, войни, мизерия и глад. Така те всички държат ни под контрол, задават правила, решения и ограничения. Корпорациите са техни изпълнители, ведно с концерни институти бележат имена. Медии, развлекателни програми, пълни с негативки, код, пошлост и разврат. Свалят IQ-то на всеки, дал им от свето си време. Съпротива, безполезна като е водородна. Нива, диктат, издаят нов обществен строй. Голите са роби, работят под конвой от илюзорно щастие и фалшивата представа за значимост, за изфабрикувани проблеми. Има намислено решение, в което ти си този, който губи сметката е проста. Излишен си, това е, обладите са за елита. А човекът апатичен, отпаднал, обезмерен и освоен. В ума се намира и жалко, как не съзира. Истината поставена пред собствените му очи, но не спира да се пита, макар и атеист, защо Господи позволяваш злото да свиши? Горки не разбира, че там където поради нищо няма да намери, защото Бог намира се в нас. Но човекът е затворил себе си за метал, манипулирал непрестанно, той отдавна се бива да изключил. Подсветен от седнал някаква наука, че хората са плът и нищо друго. Доброволно издовее връзката е скъсал чоба си божествено подобие, че дух, душа и тяло не може да надвие подвалата на злото. И че може само когато е обединен да възкреси онова, което Творецът в него е заложил, а именно доброто. И ето ви причина защо контролът на елит е потребен. А ти се смаляваш и ставаш все по-требен. Споко, това е просто конспирация. И докато така опоено ти повтаряш, утре ще осъдеш загубил всичко